И здравейте хора, аз съм Дарик. А, и да, днес исках само да ви кажа за моя нов канал, Naruto Nation, в който смятам да качвам само АМВ-та, може би тук там е някой гейминг. Но да, това ще е по принцип канал само за гейминг и ясно само за... Хора, извините, не иска, не мога да говоря. Това ще ми е канала само за АМВ-та, може да се разкарите тук, има линк в описанието. Извините, ако чувате някакви странни шумове. Значи, какво ще да кажа? За сега съм качил само едно АМВ, което няма да го показвам цялото. Защото ми заби. Общо взето, да, това ще ми е новия канал. И ще качвам, обещавам, тук ще качвам редовно. Пак казвам, ако искате се сабскрайбвайте. Казвам ви, днес не мога да говоря, сори. Значи, този канал ще качвам, ще качвам още клипчета, сам дето рядко е от. И да, това е от мен, хора. Ами, чао.